Здравейте отново, скъпи приятели, с темите, които ви вълнуват, въпросите, които сте ни изпратили. Мартин Маринов е изпратил един въпрос, който е свързан с финландския физиотерапевт доктор Хинца, чието методи на работа следват една сериозна група от пилоти във Формула 1. И повод за този въпрос е една от статиите в списанието ни, там където сравняваме психологическата подготовка, нали, състояние, в което се намират лидерите Макс Верстапен и Льюис Хамилтън, а Себастиан Фетел също следва методите на доктор Хинцата. Малко повече информация за него. Да, той е действително един изключително интересен специалист, който за съжаление си отиде от този свят през 2016 година, но методиката му реално се следва от физиотерапевтите на голяма част от пилотите. Значи самия доктор Хинца на времето през 80-те години е лекар в финландски олимпийски отбор, финландски олимпийски комитет, като той е предимно ортопед, човек, който се занимава с възможни травми, разбира се, връщането на спортистите в оптимална форма, но има един период от живота си, в който той 90-те години началото пребивава в Етиопия. Пак свързано всичко с професията му, но изучава опита на прочутите бегачи на дълги разстояния в Африка и започва да съставя философията си при изграждането на общото състояние на спортист за това да постигне възможно най-добрите резултати. Защото методиката му не е свързана само с Формула 1 във всички случаи. Тя се използва от подготовката вече в момента, дори от от бизнес елита в света за това да са в оптимална хората в Давос, например. Коментират също, че използват подобен начин на работа, който е заложен от доктор Хинца. Теорията му е свързана с това, че човек трябва да изгради функционалността на своя организъм, на своето мислене към целта, към която се стреми. Има едно ядро, в което той трябва да заложи себе си като характер, като начин на мислене, като физика, като психика и вече да съчетава около това ядро своя начин на живот, своя начин на спортуване, на подготовка, на умствена енергия, общото здраве и се формира една много интересна такава таблица, която използват голяма част от действително от физиотерапевтите, за които пишем и в списанието и дава чудесни резултати. Значи той влиза във Формула 1 като физиотерапевт на Мика Хакинен, за да му помогне 98 година да спечели първата си титла, след това работи с Мика 99-та, после става част вече от целия отбор на Макларан, работи с Кими Райконен и реално се смята, че 15 от последните титли във Формула 1 са спечелени от пилоти, които са следвали неговата методика, защото ви казах, че и Себастиан Фетел работи по нея. Сега в момента има вече цял институт, цяла такава една структура, която се ръководи от дъщеря му за използване на тази методика при създаването на оптимални резултати за човека. Пак ви казвам, дори не само в сферата на спорта. Или, който се интересува от тия неща, трябва просто да влезе много надълбоко, да изучи целия метод с 6-те основни елемента, които изграждат доброто състояние на всяка една личност, около ядрото, което той самия пък трябва да формулира по някакъв начин за себе си. Интересно е, разбира се, но е много специфична област, която, виждайки сега резултатите на всички в Формула 1, действително връзката е много пряка. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.